E Protagora acostado agora para ir passar um dia em Skyrim. Esse castigo de sim a casa de sim a praia ter Snide brota com a GTA Glitch da Drift, né? Така, então, perdi-me nu. É, fuck. Значит, perdi-me nu. Então, se puxa a rádio tudo, cara. Значит, първо, ще трябва най-добрата кола в GTA за дрифтинг. И двете най-добри коли за дрифтинг в GTA-та са Фото и Rapid GT. Мисля, Фотото ще ви се втори по-добро, защото е по-малка кола, но не е вярно. Фотото ни е най-добрата. Rapid GT-то, която ето вижте я. Rapid GT. Има е с два вида тази кола. Нека да ви покажа в нията. Нека да отидем в сайта им, на тия които продават тази кола. Момент само да я намеря, че 199 коли тогава има и малко ще ми трудно. What? No. А, ево я. Има е с таван и без таван, аз избрах с таван. Така. Взимате колата, костюмизирате я и без да изставате Bulletproof Tires. Но моята грешка е, че аз си турих Bulletproof Tires и малко се приебах с това. Нека да трябва да ги напукате гумите, в смисъл не да ги напукате е от тука, а трябва да ги гърмите в джантите, разбирате ли? В смисъл пат и до 9 патрона. Не повече от 9, само 9. 0, 2, 3. И така до 9 патрона на всяка гума. Става бързо. Обаче го прави с най-смотания снайпер. Опитайте се да го направи с най-смотания снайпер, защото са три вече всички. По този начин това ще е. Бум, хедж, кил. Бум, бум. Бум. Те, нищо май. А, добре, прави. Контролера на някакъв път бъга и те става. Добре. Сега. Понеже дали ще сте с Bulletproof Tires, но аз ви съветвам да сте без Bulletproof Tires, ако ще искате кола за дрифтене. Защото аз по принцип свалям всеки път Bulletproof Tires, защото повечето хора или случайно ще се напукат гумата или нещо това. Пак ще дрифти, ама няма да е толкова добре, колкото по принцип си е, нали, когато дрифтите. Та поне единствената кола, която когато е гърмижа в джантите, няма да ти експлодира. Или докато танки, лоурайдер, ти било, който да е било там, лоу, мол и всякакви други се пребат и бачка повече. И сплодират. Така, гледайте. Сега гледайте дрифт. Дрифта, най-добрият дрифт, става с памене на R1 и натискане на гъста. Мисъл, колкото ти е по-засилен, гледайте сега. Значи засилен, така казваме. И, нали, поддържате тази скорост. След това натискате R1-то и след това спамите R1-то, за да влезете в завоя. И така, бам, в завоя. Разбирате ли ма какво искам да ви кажа? Излизал, вижте как става, когато сте го паркирали, нали. Е, надявам се това видео да ви е скефило. Надявам се да се абонирате за канала ми. Моля да споделите това видео с приятелите, да дрифта за вас. И да, хора, това беше от мене. Аре, бай!